Здравейте хора, аз съм Iron Tinty и днес в този епизод ще представя моята кандидатура за Village Craft. Значи всичко е правилно на Creative Mode. Ето първата къща. Направих я на Creative Mode, всичко направих на Creative Mode, защото на Survival имам лаг. Всъщност, изобщо на синглплеер ми лаги ужасно много. В сървъри, когато играем по 80-90 FPS, а когато снимам в сървъри ми е по 20-30 FPS, а тук когато играя на синглплеер има по 20-30 FPS и когато снимам то пада на 7-8 FPS и това е ужасно. Даже когато се качва на 10 или на 17 в момента, много се я радвам, не знам защо. Ето, тук има телевизор, растения. Петио го видяхте, петиолите генек. Ето и масите. Много на време. Така, това беше първата къща. Ето и втората. Вижте как изглежда отпред. Така, тук има телевизор, компютъри, място за сядане, нищо друго няма. Не съм добавила декорациите, за това не направих. Ето как изглежда отвън. Ето го и центърът, само да покажа. Така, продаваме другата къща. Всички къщи са направени по един същи начин. Това е моят стил настроение. Така, ето. Тук. Място за сядане отново. Тук сложи лампички. Речетон. Така. Така се изглежда отвън. Продаваме следващата къща. Ето. Тя е най-голямата къща, която направих. Първо ще покажа отвън. Ето и отвътре. Телевизор, място за сядане. 4 легла. Лампи и някакви цветя тук. Така, първо искам да изясня, че всичко е правилно за един ден. И както виждате, всичко е на Creative Mode, на Super Fast World. Съжалявам, че ме падна в FPS-то и в момента се бъркам, защото прибрах от даска и съм адски и уморен. Така, както и да е, това беше всичко. Дано Google Play да ме приеме, защото аз много се старах и ще ми е много яко да ме приеме. Причините, които правя тази кандидатура, не е, че са ме зрители от Nightcraft, просто в момента е спрян за няколко дена и аз ще искам да вляза в този сървър, ще играя в двата сървъра, но това според мен няма да ги бърка, ще си играя редовно и в двата сървъра. Аз бях Iron Tinty, благодаря, че ме гледате, ще се видим в следващия епизод. Виждане!